Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Преди да започнем, ако желаете още на играта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да меслите всеки ден. Както виждате, посъбрал съм доста пари, почти съм вдигнал 32 ниво, буквално сега с отварянето на магазина ще го вдигна, но преди това имаме страхотни новини. И то е, че най-после са оправили работниците и вече не се стъкват един в друг. Другото, което е, добавиха self-check-in касите. И това, което ще трябва да направя сега е първо да оголемя малко магазина. Оп, идваме тук. Олеле, и те парите ми заминаха. И да видим сега на къде го разширихме. Ето насам. Hmm, така, освен това, са добавили и табели, с които да си маркираме различните зони в нашия магазин. Сега за съвсем мъничко тук, обаче това няма да се събере, което е много лошо. Я да видим. Не, то не ми дава до прозореца. Ех да му се не види. Значи ще трябва да седи тук. А това ето така. Като... Hmm... Трябва да видя сега как да си разпределя магазина. Защото начинът по който изглежда в момента е меко казано отвратителен направо. О, ето бе, аз като я взема мога да я боксна. Добре, добре. Мале... Мога да я продам. Ма не, не. Няма да я продавам. Ей, тук ще се събере кашон, нека седи. Вай, вай, вай. Ще взема и тази. Моля ли да сложа отгоре? Мога. Добре, имам си две каси. Като... О, тази каква е мъничка. И колко, място, и колко малко място заема. Така... Self в от тази страна. Някак си тук няма ли да мога да го сместя? Аха. А защо насам не става? Какво му пречи? Буквално нищо. Само, че... За да не изглежда толкова зле, а, това ще го сложа от тази страна. А пък тази каса ето тук. И сега ми трябва още една такава. Само, че този път ще взем обърната опалянка. И ще направим ето така. Тази влиза по-навътре. Тази идва по-към входа. Ам... Ще ги долепя максимално. Тук не може да се минава. Опаля нещо ето такова. Добре, супер. Сега да приравня. Да ги доближа. И клиентите малко ще се блъскат дупе в дупе, ама нищо. И си освободихме наистина доста пространство за нашият магазин. Трябва да направя тотално ново разпределение на магазина, което ще отнеме малко време. Но ще се справим. Герите магията. И вуаля! Отнеми около 20 минути да преподредя магазина, като отворих наистина много пространство в него и мога да кажа, че дори имам излишни шкафове. Като сега ще трябва да направя едно бързо преподреждане и на продуктите, като тук зад каста съм наредил всичко за пиене, като тук там имам и някой друг продукт, тъй като, както казах, все още не съм оправил разпределението, но мисля, че стана доста яко и както виждате тук, ми се оформя още една линия от рафтове, които могат да наредя, но тъй като няма смисъл и отварят видимостта към тези хладилници, затова реших така да го оставя, но сега ще започна с зареждането и ще видя от какво имам нужда така. Започваме с картофите, след което имаме чай басматорис и от тази зърнена закуска Така бум! Аз мисля, че парите обаче няма да ми стигнат Пичове! А така задействайте се! Единственият проблем е, че те ми крадат кашоните God И разпределението на продуктите все още ще остане такова щупено малко Нищо явно, това ще го оправям друг път Пилешко мога да купя а тук какво е? Мед, мляко, шоколад. Айде. Пилешко. Мед. Мляко и шоколад. Като следващото разпределение ще бъде на база в какво се намира и в коя категория е. Дали се яде, дали се пие или е за почистване. И така по-лесно ще мога да разграничавам продуктите. Но да, сега хората работят. Кегове бира ми трябват. Те ако не се лъжа бяха скъпи. По 130 долара, добре. Взимам две такива. Парите почти свършиха. Хляб нямаме, срамота. Тук някакъв сос. Людсос. Нямам. Еми, това е. Ако нещо липсва, клиентите ще си кажат. А... Аз забравих какво друго липсваше, обаче. А, хляб. Да вземем повече хляб. Ка. И може да видите, че реално всичко, което остане, си го връщат вече. Работи като хората. Аз мога да отворя нашият магазин. И между другото мога да уволня този човек. Няма нужда да му плащам и на него. Аз мога да бачкам на тази каса. Да върша и аз малко работа. При положение, че имам две self-checkout каси. Нищо не ми пречи аз да работя на тази. Като преспокойно бих могъл нали, да сложа и две такива мънички от тази страна. Ама по-добре, както казах, и аз да правя нещо в този магазин. Добре, изглежда, че всичко е заредено и то доста добре. Страхотно. Тук това малко липсва. Добре, сега ще вземем. Подобряват, подобряват играта, което ми харесва. Имаме си музичка. Имаме лампи, които обаче останаха зад. Ето това. да Добре, нека ги пусна и ще го върна отново тук. <laughs> Трябва да видя къде да го преместя. Бях го сложил тук, обаче... Ми седи много гадно. Оп, ето маркират си. Знаете ли какво? Ще го сложа ето тук този хладилник. Даже по-скоро ето този ще го сложа там. Ей, секнах на човека пазаруването. Съжалявам, братан. Само се надявам да не мамят. Добре, не мамят, не мамят. Плащат си хората. Ай мръдни бе, пич. Готово. Защото това са единствените хранителни такива. Пак тук да си останат само напитките. Като отново това нещо трябва да бъде преместено насам. Надявам се да се съобразят с това нещо и... Да го оправят, че да мога да си го местя някъде, да речем ето тук долу, и че те бързо маркират то, даже има и анимация. Тук обаче май се плаща само с карта. Сега ще им кръвда информацията аз на тях. Трябват ми още картофи. Трябва да си заредя склада, между другото, че погледнете само колко е бедно положението. Въпреки многото пари, които бях събрал и колко време бях играл. Нищо не помогна. Много бързо ги изхарчих тия пари. Така, няма ресто за тебе. Ще трябва явно да събера поне още едни 30 хиляди. Я да видя сега за какво ще мога да взема лиценз. Така. Лицензи. 3500 за още чипс. За друго брашно. Някакви други картофи, чушки, ориз. Оу. Хляб за сандвичи. И още захар. Вау. Добре, парите ще ги имам. Може би още днес. Ще така като гледам как пазаруват. Като някакви животни са. Паста трябва да взема. Айде на сладоледа. Охо, и сушито то е скъпо. Така е, като ги давате точни колко ви обичам. Това какво е, че нямам от него туна? Туна и Чи, трябва да взема. Добре. Опаля. Отивам да поръчам набързо. Ще взимам по две. Ето така. Сега, от кое нямаше? Добавям просто от всяко по две. Колегите ще свършат останалата работа. Оха, биричка, кафенце. Судолече. Хубави пари правя. Не мога да се оплача. А... Пре. Айде, точни. Да огледам щандовете набързо. Проблема е, че дори да изкарам парите, ще трябва да имам малко отгоре, за да успея да заредя все пак. А, така. Тази бира може би трябва да взема. Тук започна зареждането. Единя садолет е почти свършил. Шоколадов. Ей, сега ще заредя. Ай да маркирам на този човек всичко. Готово. Шоколадов содолет. Сега. че скъп бе. Хайде, хайде. Поне 4000 нещо трябва да направя. А, той се отказа от нещо. Между другото, аз не пипам цените. Наистина някои продукти са по-скъпи, така че по-скоро няма да купят, защото са по-скъпи. А не защото ги няма в наличност. Трябва да измислят нещо по въпроса с а... цените. Няма кой да се занимава. Някаква по автоматизирана система. Големите сушита между другото свършват. А те са скъпички. Аз за това не ги зареждам толкова много. 145 е едната бройка. Уху. Може би на третия ден ще взема лиценза. Или ще изтегля едно бързо заемче. Сега ще видим, нека мине този ден. Но да, както виждате, вече парите буквално се принтират. Може би ето тук мога да сложа още една селфчека чека от каса. И на мен единствено ми остава да разширявам своят магазин и да оголемявам бизнеса. Е, братан, типа много малко бе, за 12 долара, срамота. Няма да затварям. А, за тук ще ми трябва лампа, че някой може да се оплаши. Минавам между штандовете. А, тук имам чуш, че никой не го купува. Шампуан и клинар ми трябва. Олеле. ле Айс, какво някакъв судолет не е открил? Как така бе? What? Колко вида сладолет имам че не си открил. Хм, много интересно. Я да видя тук стана тъмно. Сладолет! Е, то буквално има само този вид сладолет. Вау! Нещо трябваше да взимам, ето това, което е малко скъпичко, не мога да купувам обаче. Еми, каквото си намерите, само сега. Последни бройки. Ого, две водки. Мале, мале. Тука ще има пиянска вечер, ми се струва. Ще разберем. О, туалетна хартия. Тази мадама май се е таковала. Леко, про... рек... леко е прокарала. Сосове нямаме. Сосовете са на привършване. Майонезата и кетчупа. Отново пастата. И туалетната хартия е изядена до последна степен просто. Добре, чакаме тези хора само да приключват. Аз направо затварям. Ета, що си тръгна? Срамота. Две водки и сушита. Това няма да завърши добре. Водка и суши Поне 5000 ги минахме, супер! Айде! Ам, доста, доста интересен кръг направи този пич, за да излезе от магазина Така, приключваме този ден Само един продукт не е бил намерен И това е онзи сладолет Някои са били твърде скъпи, но живи и здрави Ам, 4000 долара сме направили Страхотно! Автоматично плащаме на тези тримцата. Поне сега няма да плащам на касиери. И както ви казах, а, мисля, че мога да си го позволя да взема този лиценз за 1400. А, се ще успя да ги взема тези продукти. Да видим. Ето ги и тях. Чипс. Още едно брашно. А, това е такъв чипс в картонче. А, -а, -а, а Това не са били чушки. Това е черен пипер. ориз. Опа. Само един ориз добавих. Тези сандвичи и тази захар. Бум. Само, че колегите директно Тръгнаха да зареждат някакви неща. А останалите къде ги дянаха? Да, на... В склада ги вкарват. Защото нямат разпределение. Добре. Брашно. Къде мога да сложа брашното? В принцип би било най-добре тук да бъде. Ммм, по-скоро бих направил ето така Това да го вкарам тук Тази паста Какво караш бе, пич? Аха, от това Тази паста да я докарам тук Ей, това не си мачва сайза Дали бе? Добре, с това си мачва Махам тези лепенки. И това идва насам. Само, че нека го сложим на три рафта. Ето така. Добре. След което. Чипс. За чипса по-скоро ще докарам направо нови рафтове. А той има ягови вече между другото. Мога да си позволя точно две такива. Ето така, и това ще дойде тук. И другото ето тук. Пък а... за отзад, по-натам ще купим. Така, къде оставих чипс аз? Нямам никаква представа. А, тука си е. Добре този чип си идва ето така. Този моли да го събера тук? Не, не мачва. Добре, колегите ще го наредят този. Черния пипер. А, някъде до подправки, някъде до подправки. Ето тук има подправки. Така, черен пипер. Наредете го. Орис. Ориза срещу другия ориз. Просто ще го наредя. Хляб. Сега за него ще намерим ли до другия хляб обаче. Мех. За него няма. В този случай този случай за момента ще го паркирамето ето тук. Какво остана? А... Още захар. Ето тук е идеалното място. До солта. Като си ги разпределя сол до захар, различни видове захар, нещата ще станат много по-приятни. Тук имаме пица, която трябва да е замразена. Ама ови не е. Добре, да видим сега дали от всичко съм сложил. Това имаме, хляб имаме, райс, така, това... Чипс, мисля, че от всичко имаме. Кое е от другите неща, които вече продавам, са ми малко, за да изкарча и тези 100 долара, които имам. по двата вида паста. О, и туалетна хартия, мали. Така, туалетна и двата вида паста. Така. Кетчуп, захар. И то нямам пари за тази захар, тя е много скъпа. Еми, живи и здрави! Колкото съм заредил толкова. Отваряме врати. Важното е, че взехме новият лиценз. Почти вдигнахме 32-ро ниво. А за това ниво трябва само да фармя пари, защото имаме още лицензии. Като... А, не, всъщност нямаме. Нещо съм се объркал. За 42-ро имаме цели 3 лиценза. Още белина, още неща за почистване. Таблетки за съдомялния, още неща за почистване. Сапун и още на хартия. Тук имаме меса. И тук имаме напитки. Общо взето от всичко по много. Така че ще ми трябва поне 25 000 за тези лицензи. Плюс разширяване на магазина със сигурност. Абе едно 50 000 ще ми трябват. Така че, всъщност аз докато вдигна това ниво, ще ги събера парите. То са 11 нива. Майонеза и кетчуп директно. Ааа, забравих да им сложа етикети. Аз яде. Добре, че видях а че някой се оплака Мале, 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 мале 49 изчакай клиент, изчакай Главата ми гръмна 487 Сега нещо ще забравя А За харта май забравих Опала. Мале колко много судолет. А не, не, съм я забрал за карта. Купили са. Леле. Добре, мацка. Харесваш ми. Така. Това го поизкупиха вече. Ето на това нямам чипс. 5.19. Добре, добре. Нямам от един вид кафе. Купувай! Купувай, братче! Този не е намерил нещо. Ще е хубаво на края на деня да ми показва кои продукти не са били намерени. Добре, идвам на касата аз. Защото наистина нямам идея. Какво не е било намерено. Аз не мога да бъда на штрек, или поне да си нема човек който да прави записки от брашното. Трябва да взема. Направо добавим от всичко по две, тъй като то е ефтино. Мале колко бързо напечатах пари. Въй помислих, че играта крашна. Как лагна за секунда. М този големия чипс нямам. Най-вероятно... Левелите и парите ще ги фармя на лайфове, така че който не знае, каналът ми за лайфове ще бъде долу в описанието. Най-вероятно кафе не са намерили. Сапун трябва да добавя. Ей сега. Само да обслужа тези господа. Между другото, да, ще мога да върша повече работа, ако си сложа каси за самообслужване, обаче на мен не ми е интересно. Ако всичко се случва автоматизирано. Чайде че не мога да оцеля сапун. Да, парите буквално валят. Принтират се. Вода трябва да добавя. Малко риба. Така от. Тези две. Супер се развиват нещата. А, още пиричка трябва да добавя. И водка. Кек бира. Така, да има водка. А, като кеговете, тъй като искам да наредя и на горните рафтове, аз ще си ги взема. Добре. Пускаме лампите. Обслужваме. А още един бакшиш, бе, приятел. Гари колко бързо идвам и те обслужвам. Картофките никога не свършват, а никога не купувам. Как става това? Някой може ли да ми обясни? Ох, помислих, че няма туалетна хартия. Но наистина ще свърши, затова... Дайте да взема туалетна хартия. И от новата розова захар. Сега... А, то се стъмни, бе. Ихи, много бързо. Този ден тък му започна и той вече свърши. Да помогна малко на колегите. А, то всичко е фул. Добре, приберете го това нещо, че не знам къде седи. Вие си знаете къде са тук по рафтовете. Щото сте коринги все пак. грата пак фризна. За секунда. Айде, мадам. Накрая ще се окаже, че има чипс. Как така, бе? What? Паста? Uh, Секунда. Аз такъв чип изобщо сложил ли съм? Знаете ли, че това май изобщо не съм го добавил в количката. И съм го скипнал. Ага. Или по-скоро седи в склада. Седи в склада. Да му се не види, бе. Малко съм слепи чак аз. Викам си, как така липсва някой продукт? А, давай. М, скромна работа. Да му сложим цена. Той е скъп бе. 6,20 за чипс за тази работа е хубаво нали, чипсовете да са на едно място, сосовете на едно място, за да се следи всяко едно нещо по-отделно и внимателно. Че сега, като, че сега като всичко е разхвърлено, не знам от кое имам и от кое нямам, но това ще бъде чак за следващия път, защото наистина ще ми отнеме адски много време, ако трябва и това да преподреждам. А ние почти вдигнахме 32 ниво. Пух, ама днес нещо... Стоя лиценз, няма много доход, но поне разполагам с доста стока, бих казал. Ох, от много работа направо съм се схванал. Айде, лека братан, само не знам защо не излизаш от тук, като съм ти оставил място. Приключваме този ден, три продукта не са били намерени, живи и здрави. И... Често казвам, но не съм направил кой знае колко много пари. Но нищо. Моля ви се, направете и филтър за продукти, които са с променени цели. Ще ми улесните живота много. Ние сега ще направим един сейф и искам да видя какви са предстоящите апдейти. Да местя предмети без кутии. Door Interactions по-детайлно меню за настройки, почистване, по-детайлна економика. О, ето! Ето, чури са молитвата ми, за да виждам промените в цените. И ще имаме статистика на инвентара. Чудесно. Шоплифтери, охрана и камери и антитефт дорс. Е, това ще бъде много епично. Срок на годност а, ще мога да поставям предмети на разпродажба, за да е по-сладко на купувачите. Онлайн доставки из града. По-голям град. Най-вероятно ще сложат и мап. Ще има и разпродажби на продукти на по-низки цени. Това е много добре. Плодовете и зеленчуците ще могат да се измерват на килограм. И ще може магазинът ми да работи през нощта, което значи, че ще стане денонощен. Ого, и още един маркет, от който ще мога да пазарувам. Мисля, че тези промени ще съживят доста играта. Не знам вие как мислите, но аз ги очаквам с нетърпение. Ако искате възможно най-скоро следващия епизод на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че ги Чао, чао и до утре!